Здравейте хора, аз съм RaxPlay и днес ще започнем една поредица на играта GTA Roleplay, сървърът е Royal България и като цяло нека да започваме. Този герой ще го развивам за напред. Сървърът има къстъм скинове, този скин е къстъм, нова е версията на SAMP. Нека си извикам такси като за начало. Така. Ето, много бързо това такси. Сега да отговорим на таксито, че искаме да ходим на работа. И таксиметровия шофьор ме докара до дърводелницата. Нека да започваме работа. Така, ето, имаме резачка, добре. Трябва да отидем на червеният маркер. След като заработим достатъчно пари за шофьорска книжка, ще отидем да изкараме курса за шофьорска книжка. И умислям, че тези пари ще ми стигнат да си закупа шофьорска книжка, да я изкарам. Нека да позвоним отново на такси. Викнете такси, да. Чакваме таксито да дойде. Всеки момент би трябвало. И такси не дойде, заради това трябваше да релогна в играта. Ще отидем пеша до автошколата, за да си изкарам шофьорски курс. Малко бънихопвам, но няма проблеми, според мен. Виждам около кметството, че има хора. Дали някой ще иска да ме закара до автошколата? Да, има, но да видим дали ще искат да ме закарат. Стой. И да попитаме този човек дали ще иска да ме закара до автошколата. Здравей. Виждаме едно момиче с маска. Да опитам и този. Малко съм нахален. Здравей. Стой. Сега не мога. Той е сега в момента е в любовна афера, така да кажем. Ето, че пристигнахме до автошколата най-накрая. И да влизаме. Да видим как ще иска. Здравей, тук може да премините изпита за шофьорска книжка, цена 500. Имаме ги. Да. Добре, да. Вие отговорихте грешно. Моля. Отправете се към парни учебната кола. Така. Сега се отправяме към учебната кола. Сядаме в нея. Вие присъединете към тези получаване от изкуството на вашето. Така. Добре.
контрол, палиме колата. Тръгваме. И като изкараме шофьорския изпит, ще продължим. Добре, успешно взех шофьорския изпит. Нека да отидем към кметството. Разбрах, че там мога да видя всичките работни места. Добре, няма ли таксита в този сървър? Викнете такси. Изчакайте отговор. Добре, явно никой няма да дойде. Нека си продължим към кметството пеша. И така, пристигнахме в кметството. Нека да видим какви работни места има тук. Почтальон, шофьор на автобус, такси, автомеханик, работник, поддръжка, куриер, тираджия. За следващия клип ще гледам да съм качил втори левел и ще работим някои от тези три работи. Дано да ви е харесал клипът. До скоро!